Откриването му е в изпълнение на подписаното през 2012 година междуправителствено споразумение с Румъния за откриване на два нови пункта между държавите в областите Силистра и Добрич. При Кайнарджа-Липница пунктът беше открит през септември миналата година. С тези два нови пункта КПП-тата по границата ни с Румъния стават общо 12. До 3 тона и половина това ще бъде пункт основно за лекотварен трафик. Отговаря на всички изисквания, които са заложени по Шенгенския граничен кодекс, т.е. лицата, които ще преминават и автомобилите от тук, ще бъдат проверявани така, както са проверяли на всички останали граници. Пътя е живот. Тук на времето 4 метра от граничната бразда са наразделяли. Ние две държави съседни, тук даже в северната част има още да живеят хора, които са от български произход. Зейнеп от съседното село Абрит е доволна, че ще може свободно да посещава роднините си в Румъния, които не е виждала от години. Еми радва ми се, наблизо може да ходим на гости. Ниязат от село Куритен, което се намира на около 10 км от границата, споделя, че досега е минала през Силистра и Русе, а новият пункт ще му спестява време и пари. Аз съм пътувал по Русия, пътувал, но малко. Сега за първ път додъх, видях. Учудех се, слязах от автомобила си. Много перфектно е направен от двете страни. Очакванията на ръководителя на разкопките в крепостта Залдапа пък са свързани с туристите, които посещават Тропеон Траяни на разстояние едва 15 км. Да направят връзката Тропеон Траяни Залдапа. Двата действително най-големи християнски центрове в вътрешността на Добруджа и на този регион. Местните хора очакват още да се засили обмяната на опит в земеделието, търговските връзки и развлекателните пътувания.